Северна Корея осъди решението на Съединените щати да разположат флотилия край Корейския полуостров и предупреди, че е готова за война в случай на по-нататъчно засилване на напрежението. Дръзките опити на американците да нахлуят на територията на Корейската народно-демократична република са достигнали критична фаза, предупреди говорителят на Външното министерство на страната. Северна Корея е готова да достигне до желаното от Съединените щати равнище на война. Ще предприемем най-твърдите възможни контрамерки срещу провокациите, за да се защитим чрез мощната сила на оръжието, заяви още той. Вчера военноморските сили на Съединените щати съобщиха, че са изпратили група кораби и самолетоносач към Корейския полуостров. Американското тихоокеанско командване нареди група военни кораби да тръгне на север като предпазна мярка с цел поддържане на готовността и присъствието в западната част на Тихия океан, обясниха от американското военно командване. Ударната група на флота на Съединените щати, начело с самолетоносача Карл Винсън, отмени планираното си пътуване към Австралия, за да се запъти към Източна Азия, заради нарастващите заплахи от Северна Корея.